Това снима ли в момента? Снима! Здрасти! Организирах първото си пътуване с над 20 човека и бебе, моето бебе. Някак си ми омръзна да пътуваме. И просто да се чудим в кой ресторант да седнем или къде да си почиваме и да се насилваме да си почиваме. Имаше йога практики, гонг медитация и астроложка. Бяхме в Форест Дива на язовир Въча, беше много красиво и ще споделя честно мнение за вилата и нашия опит там на края на влога. Ако сте решили да пътувате натам, да знаете какво да очаквате. Добре, влога започва, а след него ще си поговорим малко. Оправям багажа. Малкият заспа по-рано днес, не знам как. Трябва да напиша някои неща за програмата утре. И това е, да си оправя косата. Една котка. Час и половина. Да, за сега това е най-добрият резултат. В момента монтирам влога, само да кажа, гледах The Truman Show, много як филм и си лепя тези стикери, много са успокояващи. Им тръгваме. Да не съм автентична, защото съм с корем автентична. И Бозане, ти автентичен ли си? Ти си най-автентичният. Ти си... Вие сте чисто тук. Да, половин сме от Пазари, половин сме от София. Как се казва кучето? Тамара. Има ли 20 прякора? Да. Золотото да ни забере. Пристигнахме. Това ни е стаята, имаме си котата. Са ни зарадили от толкова с много неща. Евентуално там да си и хората да си така? Не, въпрос е по-насам, малко по-нататък и тук. Да, и аз мисля, че ще даде някакво. Няма да ги притесняваме. И ти не си в йогата. От тук дойдохме. Ако иска да дойде, да има предвид, че е много диво. Се води резерват. Имаме пълн. Кучета. Ние дойдохме с куче. Бяхме на штрек. На много места тук. Даже си личи. Тук е недовършено. Здрасти, така само косата ще кажеш. Неща се строят. Голям част място не е готово. Определено е по-дивичко. Сега ще покажа гордо откъде дойдохме. Докато всички са на йога и аз имам 1 час. Няма да слизам. Тези стълби. Ето оттам спираме с лодката. Утре сме на поход. Добро утро. Много мялкащи котки има тук. На изгреб беше много яко, имаше слънчево потека във водата. Имаме кокошки. И маца. Здравей! Докато монтирам, тук ще добавя едно обяснение. Имахме йога всяка сутрин и всяка вечер, но съм снимала само тази, защото на някои йоги не участвах. Гледах малки, на тези, които участвах, нали си правих йогата, не съм снимала. Като цяло толкова се откъснахме от ежедневието на този трип, че аз нямах идея къде ми е телефона, освен в моментите, в които снимах. Просто беше доста по едно време като някакъв базик, защото аз само вървих и питах къде ми е телефон да снимам. Беше много яко, точно за това беше яко, успяхме да се откъснем. И докато тече клипа от йогата, да, това обяснение, че в програмата всъщност имахме йога всяка сутрин, всяка вечер. Това ми е единствения клип. В събота след йогата имахме поход, след това имахме астрологическа беседа и после пак йога, гонг и вечеря. Програмата така звучи доста наситена, но пак успяхме да си починем, беше супер. Вдишаме и издишаме. Още веднъж вдишаме и издишаме.
Аз нямам. Има кози. Може да е било село преди. Чакай да мина. Разлях водата. Ей, Костарата съм. Изгубихме се. Не се изгубихме, се разделихме без да искаме. И в момента се опитвам да намеря другата половина част от групата. Тут на камера не се вижда колко е яко. Много е луд. Да. Томас, може да минем? Пълнец. А те го кръстиха Павел, момичетата. Павката. Павката, да, точно Павката. Чао, Пав. Както сметка на работа, не знам какво ти взимат, но какво ти взимаш. Дай да започнеш. Много е яка гледката. Той Пламен сега ще дойде. Главата ще гледа надясно. Издишане и оставаме тук в това усукване. Люш. За да може да освободим и съзнанието. Сложните пози, които вземат буддистите за медитация и престояват много часове, те не са за нас. Нашата цел е наистина да се насладим на това време, като го прекараме в най-удобната позиция. Така че може да сменяте позата, може дори да станете и да излезете в някакво време, ако не се чувствате комфортно или ви в повече. Позволете на звука да преминава през вас. Сега нека да започнем отпускането на тялото, като този път първо ще започнем от главата. Ще отпуснем съзнанието. В момента всички са на гонг. Аз бях на гонг. Обаче малкия се събуди с плач. И отмених бабите. Изпратих ги те да ходят да медитират. Това е пълна. Чакайте да ви го покажа. Ето го. Момче е наобратно. Цветовете са му от другата страна. В момента се пери. Почти не съм снимала от храненията, обаче просто не, нали точно така. Никой не иска да го снимат докато яде. Добре. Но палатинки. Тук сме на закуска с гледка. Палатинки и язовири. Отново докато монтирам да кажа. И иска да снимам някои неща, обаче баровете се изядоха на първия ден. Не бяха малко, просто хората много ги харесаха. И имам малко неща снимани с напитките. Не ми остава много време, но като цяло годни бяха заради с неща. Те са ни приятели. Ако не знаете, са български бизнес. Чао. Време спи. Тук всички сме се събрали за лекции от нашата астроложка и психоложка почти. Чакай сега да си взема отрочето. Аз ще го взема. На подсъзнателно. Аз съм спокойна. Само да стесвам аудиото. Малко съм в колата, но това ми е единственото време, в което мога да снимам без бебе. Окей, да кажем. Вау, там няма хубава светлина. Тук съм на шарена сянка. Това е много сложна работа. Добре. Да кажем, че снимам от тук. Мисля, че е единственото място, на което не изглеждам изпържено.
Както и да е, сигурно половината хора слушат видеото без да го гледат и в момента си почистват вкъщи или правят нещо. Първо, защо се занимавам да организирам пътувания за други хора, освен за себе си? Причината е, че всъщност аз обичам да пътувам, обаче всъщност не искам просто да пътувам някъде. Това е, че примерно някой... Това съм го правила много пъти. Това, че някой е на ресторант или на хотел и просто седи и лежи на плажа. Обаче, всъщност обичам да пътувам, обаче по-скоро обичам преживявания. Затова страницата се казва преживей. Това се случва едновременно в момент, в който по стечение на обстоятелствата, ако ви е интересно в друго видео ще разкажа, но организирам регресии, констелации, групови терапии, не ги водя аз, просто ги организирам и всякакъв такъв вид събития. Има доста интерес и мога да комбинирам това с пътуването, като разбира се за сега единствените дестинации са в България. Юни месец бяхме на Въча, септември отиваме в Бедуин. Това е следващото видео. И реших да го пробвам, беше много спонтанно, беше ми за първ път, със сигурност си взех много бележки и да си поговорим за Форест Дива. Мястото набира доста популярност, има защо, много е яко там. Искам да дам съвет на други хора, които евентуално организират събития там. Ако отивате просто 2-3 човека, може би това няма да важи за вас, за всички, но ако организирате група там или просто ако ходите по голяма компания, ще споделя някои неща, които наистина ги имайте предвид. Питайте за абсолютно всичко, което ви дойде на акъла, защото имаше неща и не искам да назовавам, не искам да споделям точно какво се е случило, не искам по никакъв начин видеото да е хейтърско. Ако някой иска да организира събития там, може да ми пише и налично ще му кажа. Имаше малко липса на добра комуникация и съветът ми е наистина, ако отивате на там, просто за всяко нещо питайте. Дори за най-елементарните неща. Дори неща, които ги пише в сайта, питайте за всеки случай, защото някои от тях са различни. Ако вие отивате там с куче, снимайте, кажете каква порода е кучето, кажете дали искате да го разкарвате навън на разходка или да стоите само в вилата с него. Ако сте много голяма група, ние бяхме 23 човека, залата за йога няма да побере всичките. За щастие, наистина за щастие, при нас просто имаше няколко човека, които така ли не искаха да правят йога. Бяхме 18 или 19 и бих казала, че бяхме тъмън. Храната беше супер. Порциите бяха големи, така че имайте го предвид. Ние бяхме взели и закуска, обяд и вечеря и със сигурност имаше доста храна. Така че зависи от компанията. Ако сте компания, която обича по-леко ядене, можете да минете и с 2 яденета. Ако обичате да си хапвате, в случая при нас, нали това беше, да, си спряхме на 3 хранения. И като цяло си изкарахме добре. Да, просто имайте предвид комуникацията. Но самото място е супер, храната е супер. Да, в място се води резерват, има доста животни. Това е супер, по принцип атракция. Ако някой от вас няма да може да спи заради потенциален шум от пълн, да го има на предвид. При нас цялостно енергията беше много позитивна, нали, никой не се е ядосвал за дребни неща. Затова казах, ако някой, който смята да организира по-голяма компания там, да ми пише. Ако просто отивате и така 2-3 човека, не мисля, че би имал някакъв проблем. Сега, организирайки събитието в Бедуин, виждам много неща, които и... тук що ми падна клон на колата, има някакъв брутален вятър. За там просто се чувствам една идея по-спокойна. И сега трябва да направя това ютубърското нещо. Напишете какви влогове искате да гледате вие. Какви теми ви се обсъждат, може би нещо свързано с пътуване с дете или с майчинството като цяло. Кажете дали искате да ви разкажа повече и за регресиите. Всичко на тема здраве, пътувания, майчинство. И аз имам много събрана информация по много теми, която просто мога да изкажа на готовост и с радост бих помогнала на някой просто да получи някаква информация на готова, а не да я роби. Или ако просто ви се гледат влогове и така да си, докато си чистите вкъщи, аз това го правя. Слушам с безжичните слушалки, за да не гледам малки екрани. Абонирайте се. Камбанката, ако искате я цъкайте, ако искате не я цъкайте. Абонирайте се. Мисля, че това е най-важното. За първ път го правя. Чао! Надявам се да имате хубав ден и да се абонирате. Виж го!
Bueno, hoy esta mañana he escuchado con agua fría. ¡Ey! ¡Bebé!